Здравейте! Немската фирма за оръжия Umarex е произвела поредица от въздушни газови оръжия за самозащита или за защита на дома. Те напоследък станаха доста популярни поради факта, че хем могат да нанесат значителна травма на нападателя, хем обаче не са фатални и не убиват човек. Тоест, средно положение е хем да се защитим добре, хем пък да не убием и човек. В това видео искам да ви покажа, може би в момента в България, даже в България най-мощното такова оръжие за самозащита на немската фирма Umarex. Е това нещо тук. Това е пушка помпа. Пушка помпа. Както виждате, цевта е съответно, има изключителен страховит вид тази пушка. Пушката е 40 до 40 джаула, което означава, че подлежи на уведомление в полицията, защото е надвишила границата от 24 джаула. Сега първо, като конструкция, разбира се, цевта е покрита. Цевта си е стоманена, но е покрита. Цялата конструкция е с полимер. Само цевта и шината за поставяне на допълнителен мерен прибор са от стомана, но и конструкцията си е от полимерна силна немска пластмаса. Така, сега пушката има механични мерни прибори, съответно ето я мушката фиброоптична червена и съответно мерника, както виждате, ето го мерника. Ето, мисля, че се вижда добре на камерата и много така широка пикатини релса за поставяне на допълнителен мерен прибор, оптика или бързомер. Така, откъде се задейства силата на оръжието? Пушката е от тези въздушни оръжия, които ползват консуматив въглероден диоксид, бутилки въглероден диоксид, като бутилката се слага тук отзад, маха се приклада и се навива бутилката тук. Като виждате, има си тук резба и се навива бутилката. По принцип, максималната мощност 40 джаула се постига с големи бутилчици капсули въглероден диоксид, 88 грама. 88 грамовата бутилка въглероден диоксид струва около 20 лева и си е доста скъп консуматив. Затова в момента не разполагам с такава голяма бутилка, но има и алтернативна, по-евтина версия, като човек си купува с такъв специален адаптор, който също се навива, има резба, както виждате, и също се навива отзад в приклада на пушката, в сваляемия приклад на пушката. В този адаптор се слагат с гърлото надолу две нормални бутилчици от 12 грама въглероден диоксид, т.е. 2 по 12 грама. И така вече се слагат и се навива, докато самия адаптор, докато двете шишенца не бъдат пробити. Така че, разбира се, силата намалява. Тогава силата става около между 25 и 30 джаула става на пушката, но пак е достатъчно голяма сила, за да нанесе травма на някого. И освен това и като консуматив, две малки бутилчици въглероден диоксид са, да кажем, 5-6 пъти по-евтини, отколкото голямата бутилка въглероден диоксид. 88 грамовата бутилка казахме, че е 20 лева, а тези малките 12 грамови бутилки, те са между 1 и 2 лева. Да кажем, 2 по 2 лева са 4 лева. Значи едно е 20 лева, друго е 4 лева. Сега боеприпасите. Боеприпасите, пушката стреля с топчета и е 68 калибър. Като топчетата са няколко вида. Моите любими са тези сиви пластмасови полимерни топчета, които са
Примерно 100 бройки се продава за 50 лева. На такива. Освен сиви пластмасови, има алуминиеви и метални също така топчета. Има и алуминиеви топчета, има и метални топчета. Тези, например, са алуминиеви топчета, но има и такива като тези, метални, които се разджасват и са по-тежки. Това е 68 калибър, доста голям калибър е. Има и, разбира се, най-евтините и най-леките, около 3 грама топчета са гумени топчета. Има също така тези пластмасови са между 5 и 6 грама. Алуминиевите са към 7 грама и металните топчета са около 10 грама. Така че нали също, че се изисква сила, за да могат тези топчета да бъдат изстреляни. Така, трето, както казахме, към пушката може да се добавят допълнителни мерни прибори. Има пикатини релса както тук горе, върху цевта, така и отдолу под цевта, която е по-малка. Значи над цевта отгоре може да се добави бързомер като или реплика на бързомер, или бързомер като този тук, който е с светеща, нали, съответно лампичка. Само да го включим. Така, батерията най-вероятно намалява, да. Да, може и батерията намалява. Да, ето сега се вижда червената точка. Най-вероятно батерията намалява. Такъв бързомер, който се монтира на шината. Това е бързомер. И също така отдолу лампичка, фенерче. Може да се монтира фенерче. Както виждате, при мен е свършила батерията. Аз не го ползвам фенера, защото аз нали, не стрелям през нощта, но може да се сложи фенера. Така, как се зареждат топчетата? Така, зареждането е по-любопитно, като си издърпане съответно назад помпата. Тук се появява една дупка и дупката има едно оранжево топче, което се седи и върху него се слагат топчетата. Има една специална поставка, която е закрепена в дръжката, ръкохватката. Слага се тази поставка и вече в нея се пълнят, на нея се пълнят топчетата и се зарежда оръжието. Вътре влизат в цевта топчетата. Така, сега броят топчета, който пълнителят побира, е 16. 16 топчета, така че това е наистина сериозно. Даже не е невъзможно при тези 40 джаула, ако удариш някой по главата, да му щупиш, ще му пукнеш и черепа. Затова и тези мощни оръжия трябва да се уведомяват в служба КОС. Това иска да ви покажа в момента. Това иска да ви покажа. Пожелавам ви приятен ден.